Стефан Тодоров Димов, наречен Стефан Караджа, е български национален герой, революционер от Българското национално-освободително движение и войвода. Роден е на 11 май 1840 година. Село Ичун, днешно Стефан Караджово, Ямболско. Починал е на 31 юли 1868 година. Русе. Димитър Николов Асенов, по-известен като Хаджи Димитър, е един от най-значимите български войводи. Загива едва 28 годишен, след тежко сражение на четата му с османски части. Роден е на 10 май 1840 година в град Сливен. Починал 18 юли 1868 година. Тос, който падне в бой за свобода, той не умира. Него жалеят земя и небо, звяр и природа, и певци песни за него пеят. Кажи ми, сестро, де е Караджата? Де е моята вярна дружина? Кажи ми, пък ми вземи душата, аз искам, сестро, тук да загина. Но съм навече, и на Балкана юнакът лежи, кръвта му тече, вълкът му ближе лютата рана, и слънцето пак печели. Пече. Скъпи приятели, днес, 11 май, свеждаме глави не в покруса, а в дълбок поклон пред величието на един от най-смелите и най-чистите български синове на нашата родина Стефан Караджа. Висок дух, изсечен от камъка на българската доблест, отгледан с песента на Балкана и шепота на майчината обич. Той не бе просто борец. Той бе живият зов на свободата. Той не се поколеба пред турския поробител. Не преклони коляно, не търси почести. Той горя и изгоря, за да светне пътят на бъдещето, на нашето бъдеще, за да засияе в сърцата на вечния стремеж към свобода и чест. Стефан Караджа не живя дълго, но животът му бе ярък като светкавица. Заедно с Хаджи Димитър той поведе четата през урви и долини с вярата, че дори и една шепа мъже, въоръжени с любов към родината, могат да променят хода на историята. Скръбта по него е вечна, но възторгът от делото му е още по-вечен. Той не е забравен. Живее в името на всяка улица, която носи спомена му, в портретите в училищата, в разказите на учители и на нашите дядовци, и в погледите на всички вас,
които още вярват, че България заслужава героите си. Нека пазим спомена за Стефан Караджа в сърцата си, да се учим от смелостта му, да не се примиряваме, когато справедливостта наднича, да се изправим, когато родината ни зове. Стефан Караджа не умря. Той се сля с България. И докато има България, ще има и него. Благодаря ви искрено от сърце, че отделихте от ценното си време и сте тук и сме заедно. В Бургас има един регионален комитет, казва се Стефан Караджа, който регионален комитет членовете му са от наследници на Стефан Караджа. Господин Ташев е негов председател. Ще го помоля нещо да каже. Каквото му е на сърце и след него кой каквото също му е на сърце може да сподели и да каже нещо. Многоуважаеми участници в това наистина затрогващо тържество. След това прекрасно слово, направено от Пепа Бошкова, мисля, че е излишно да повтарям някои данни от биографията на Стефан Караджа. Ще отбележа само, че наистина на днешния ден е роден този велик българин, на който сега отдаваме заслужена почет. Преди ден и половина се проведоха тържествата в неговото родно село Стефан Караджово с една чудесна програма, направена от учителите и от учениците. Днеска правим това тържество в Бургас, а на 17 ще има тържество в местността Божура на 10-15 км от Средеца, където се провежда фестивала на странджанската народна песен и танци и се свързва именно този фестивал с честването на годишнината на Стефан Караджа. Какво друго да допълня, освен това, че Караджата беше въплъщение на една чиста, кристална любов и родолюбие. И ми се ще да завърша с това да бъде славна, вечна слава на този легендарен воевода. Още веднъж ви благодаря за участието.